90% от текстовете бяха приети. Единствено това, което не беше подкрепено, е текстовете относно организация на хазартна игра по 327 от наказателния кодекс. В тези текстове предвидената, предложената от нас санкция, лишаване от свобода и глоби, бяха така драстично занижени като размери, което за мен е необосновано и от гледна точка на наказателната политика на държавата и от гледна точка на засягане на обществения интерес. По всички данни на службите, компетентните органи и Държавна комисия по хазарт, ГДБОП и други разследващи органи, в момента в България и в световен мащаб се въртят милиони лева, в милиони лева и евро и долари в незаконния хазарт. Ние обаче глобяваме дееца по сега приятия току-що текст от 1000 до 10 000 лева. Това е просто, те ще приемат тази глоба с усмивка и ще продължат, ще си я платят днес и на следващия ден ще я продължат, само че с друго поставено лице, за да няма хипотези на повторност, с друго поставено лице ще продължат да извършат същата дейност, плащайки си глобата към държавата в размер на 1000 лева.